Каква е най-добрата поза за спане през последните месеци на бременността? Намирането на удобна поза за сън по време на последния триместър може да се окаже наистина трудна задача. Много от колегите препоръчват жените да спят предимно на лявата страна, да избягват спането по гръб или надясно. Причината за това е във вена кава, която има важна роля за транспортирането на кислорода. Тя се намира в дясната половина на тялото, така че ако легнете на тази страна, може да бъде притисната. Ще откриете, че е по-удобно да спите наляво, с възглавница между краката и друга зад гърба, за да не позволява обръщането в съня.